Мамки. Той е като нарисуван с някакви тук панталки. Тук има още един такъв Моня, е по-стар. Да, а знаеш ли, тук обикаля още един, до суш като Монки. Ще кажеш, че на кота ги раждава, но е по-едричък, нали? В смисъл на възраст явно по-голям. А той е 5-6 месечен някакъв. Март месец, дружно, отиваме на рязане на тъщата си. Айде.